Здравейте, казвам се Вера Ангелова Атанасова, кандидат за сертификат за йога преподавател 300 часа. В това видео ще ви представя практика за Муладхара чакра, коренната чакра за начинаещи, като във видеото ще включа част от практиката като водена релаксация, част от основната практика и пранаяма. Започваме, като лягаме на постелката в шавасана. Използваме одеялце, вземаме позиция, лягаме на пода, отпускаме тялото, завиваме се, краката сочат на краката са изпънати, пръстите сочат нагоре, краката са отпуснати от стъпалата до бедрата, ръцете са отпуснати, дланите сочат нагоре, вратът е отпуснат, брадичката отпусната сочи надолу към ключиците, не настрани, не нагоре, надолу, отпусната към ключиците. Тук можете да изправите извивката на гръбнака, като леко повдигнете тазовите кости. И ако изпитвате дискомфорт, можете да поставите под кръста малко одеялце, кърпа или дреха, за да се чувствате максимално комфортно. Лягаме и се отпускаме. Дишаме бавно и дълбоко. С всяко вдишване усещаме как тялото се изпълва с любов и светлина. С всяко издишване усещаме как умора, стрес, напрежение излизат от тялото. Усещаме как тялото се отпуска. Сканираме мислено всички части на тялото, за да им помогнем да се отпуснат. Започваме с пръстите на ръцете, отпускаме пръстите на ръцете, отпускаме предмишницата, горната част на ръцете, раменете, отпускаме врата, главата, челото, лицето, челюстта. Отпускаме гръдния кош, корема, отпускаме седалищните части, отпускаме краката, бедрата, коленете, пръстците, глезените, отпускаме стъпалата, отпускаме пръстите на стъпалата. Цялото тяло е напълно отпуснато, лежи тежко на пода. Дишаме дълбоко. Усетете белите точки между тялото ви и пода, земята, майката земя, която държи целия свят върху себе си, която храни и поддържа всичко на земята. Усетете нейната сила, как пулсира под вас. Дишайте дълбоко. С дишване усетете енергията, която навлиза с въздуха през ноздрите, минава през гърлото, стига до белите дробове, отива надолу към основата на гръбнака. В основата на гръбнака си представете кръг от червена светлина, който свети ярко. Муладхара, това е коренната чакра. Усетете тази светлина, червена светлина, как започва да се движи надолу по краката, чак до стъпалата и оттам сякаш пускате корени от червена светлина
влизат в недрата на земята и стигат чак до нейната сърцевина. Усетете как по тези корени тече енергия, която се движи от вас към земята и от земята към вас, хранейки вашето тяло, изпълвайки го с спокойствие, увереност, стабилност. Усетете как тази светлина се движи нагоре по краката, стига основата на гръбначния стълб, продължава нагоре по гръбнака, долната част на кръста, задната част на гръдния кош, врата, главата и стига до върха на главата. Оттам продължава пътя си надолу до стъпалата и отново до недрата на земята. Дишайте бавно и дълбоко, следвайки пътя на червената светлина, усещайки енергията, която тя ви дава. Спокойствие, уют, стабилност. Сега насочете вниманието си към стаята, в която се намирате. Усетете тялото си, лежащо на пода. Леко раздвижете пръстите на краката и ръцете. Раздвижете целите крака, целите ръце. Свийте едното коляно към вас, след това и другото и се обърнете на една страна. Останете с затворени очи и бавно и внимателно с помощта на ръцете се изправете до седнало положение. А сега прибираме одеялцето и започваме с практиката, като ще започнем с навасана. Това е асана, която стимулира работата на корема, на коремните органи, заздравява цялата коремна част и гърба и изпълва тялото с енергия, като тази поза е противопоказана за хора с коремни операции, световъртеж или бременност. Застанете в седеж с изправено тяло. Ако не можете да стоите с изправени крака, може леко да изгънете, важно е гърба да е прав. От тук сгънете колената, краката в колената. Оставете за начало ръцете от долната част на бедрата, като само се придържате леко. Използвате ги за баланс в началото и след това може да ги пуснете. Не трябва да стискате краката или да се държите. Гърбът е отпуснат, раменете са отпуснати, гърбът е изправен. От тук повдигате леко единия крак, изнасяте торса назад. Повдигате леко другия крак. И като намерите баланса, пускате ръцете напред. Ръцете сочат към стъпалата. Вдишваме с естествен ритъм. Не забравяме да дишаме, защото задържането на дъха в тази поза може да навреди на коремните органи, като допринася за излишно напрежение в тях, създава излишно напрежение. Правилно изпълняване
почивка. Сега ще се опитаме да направим пълния вариант на позата. Свиваме отново краката. Изнасяме леко торса назад, стягаме корема, гърба, раменете са отпуснати, повдигаме двата крака и от тук се опитваме да изпънем двата крака. И с издишване отпускаме и се обръщаме, лягаме по гръб, бавно и внимателно с правен гръб лягаме, за да заемем сето бандасана или полумост. Приближаваме петите близо до седалището, ръцете са до тялото, стягаме глутеусите и с силата на петите и седалището избутваме таза нагоре. Може ръцете да минат под раменете и оставаме в позиция. Не трябва да отпускате таза да виси надолу. Мускулите работят непрекъснато. С следващото си издишване се отпуснете бавно и внимателно на пода. От тук с помощта на ръцете се изправяме, лягаме по корем. Ръцете се поставят под раменете. И с дишване поставяме лактите под раменете, ръцете напред, главата изправяме за сфинкс, събираме лопатките, раменете са далече от ушите, натискаме с пъпа надолу към пода и с издишване се отпускаме обратно. И заемаме поза за почивка, макрасана. И от двата юмрука се един върху друг, брадичката отпусната върху тях, краката са на широчината на постелката, пръстите сочат навън, краката са отпуснати. Отпускаме и главата върху юмручетата. След това отново събираме краката, поставяме ръцете под раменете и с дишване се изправяме горната част на тялото за Буджангасана или кобра. Тук важно да държите раменете далече от ушите, лопатките събрани. Не трябва да усещате болка в кръста. Усещате мускулите на гърба, как се напрягат. И с следващото издишване пускаме и отново вземаме макрасана, поза за почивка. Следващата позиция, която ще вземем от тук, е шалабасана. Отново отпускаме челото на пода, краката са събрани, ръцете са отпуснати до тялото, лактите сочат нагоре, дланите сочат нагоре, петите също сочат нагоре. От тук с дишване повдигаме гръдния кош, главата и ръцете назад и нагоре, като погледът трябва да сочи надолу. Опитваме се да държим гръбнакът изправен, не трябва да го свиваме. И сега с дишване изправяме.
От тук събираме краката, стягаме глутеусите и със следващото вдишване горната част на тялото остава пусната на пода. Повдигаме двата крака нагоре, като стягаме задната част на тялото, долната част на гърба, глутеусите, задната част на краката. И сега с вдишване започваме. По възможност стъпалата са опрени, бедрата са опрени, краката са изпънати и стегнати. Задържаме и отпускаме. Почиваме в макрасана. Това беше подготовка за поза шалабасана или скакалец. Тази поза подпомага храносмилането, облегчава болки в гърба, държи гръбнака гъвкав, заздравява мускулите покрай гръбнака и спомага за правилната стойка. Тя не е подходяща за хора с скорошни операции в коленната област, гърба, краката или общо с цялото тяло. Също не е подходяща и за бременност. Сега ще вземем отново цялата поза. Отпускаме тялото. И сега с вдишване повдигаме едновременно главата, погледът сочи надолу, вратът е изправен. Повдигаме едновременно главата, ръцете, дланите сочат нагоре и назад. Повдигаме и краката заедно с горната част на тялото. Тук работи цялата част на задна част на гърба, глутеусите, краката, ръцете, раменете отчасти и врата. И с дишване заемаме шалабасана. И отпускаме. Изправяме се бавно и внимателно с помощта на ръцете за баласана. Свиваме краката. Оставяме седалището върху петичките. Челото е на пода, ръцете са изпънати напред, тялото отпуснато. Оставяме за две дълбоки вдишвания и издишвания. Изправяме се бавно и внимателно и заемаме удобна седяща позиция за дихателна практика пранаяма. Като днес ще разгледаме пълното йогийско дишане, което е основата на всички дишания в йога, и след това дишането уджай. Важно е да вземете удобна седяща позиция, която може да бъде този седеж върху петите, може да бъде сукасана или така наречената лесна поза, петичка пред петичка. Краката трябва да няма напрежение в мускулите на краката, гърба, врата, ръцете. Ако е необходимо, тук може да поставите тухличка или възглавничка с гънато одеялце под седалището, така че да застанете с изправен гръб, да няма напрежение, да не усещате напрежение в гърба, във врата, в тялото, за да може да насочите вниманието си към дишането. Може да вземете и поза лотос, като тя е най-добрият вариант за дишане, понеже държи мула-банда активна. Която поза ви е удобна, вземате нея. Ако не можете да застанете
така. Това ще дойде за времето и с практиката. И сега изправяме гърба, стягаме корема леко, лопатките събираме, привеждаме леко брадичката напред и надолу, активираме Джалатара банда. За начало може да поставите едната ръка на гърдите, другата ръка на корема, за да си помогнете да следите пътя на въздуха, който го поемате, за правилното изпълнение на тази пранаяма. Сега ще започнем с коремно дишане, като за целта издишаме хубаво остатъчния въздух, поемаме дълбоко въздух с корема и усещаме ръката, разположена на корема, как се подига, премества леко напред. Ръката, която седи на гръдния кош, остава неподвижна. Издишаме. В йога се издиша само през носа, с някои много специфични изключения, които няма да разгледаме сега. Затова е важно да дишате и издишате през носа. Времето за вдишване е равно на времето за издишване. И сега правим 3 дишвания и издишвания с корема, всеки със свое собствено темпо. Започваме. Сега ще включим и гръдния кош в дишането, като първо поемаме въздух, изпълваме корема, усещаме ръката, как се движи. След като поемем въздух с корема, започваме да дишаме, да пълним гърдите с гръдния кош с въздух и усещаме ръката, която е разположена на гръдния кош, как се повдига. След като поемем изцяло дълбоко въздух с гърдите, изпускаме леко за същото време въздуха. Усещаме как гръдния кош се изпълва, как се разширява напред и настрани. Ръката, която е разположена на гръдния кош, се премества напред и нагоре. И нека да пробваме сега да направим 3 дишания с корема и гръдния кош. Започваме. Издишваме по обратен път с гръдния кош. Първо изпразваме гръдния кош, след това прибираме корема. Удияна банда работи при издишването, пълното издишване. Тя се стяга и избутва, диафрагмата се избутва назад и нагоре, за да освободи останалия въздух от белите дробове. И сега, за да завършим пълното йогийско дишане, трябва да добавим към коремното и гръдното дишане и ключично дишане, което ще рече, след като напълним корема с въздух, гръдния кош с въздух, усетим как гръдния кош се разшири, усетим, че сме вдишали максимално. Правим едно последно усилие за вдишване, където усещаме как ключиците леко се повдигат и след това бавно, внимателно, за същото време, за което сме вдишали, издишваме по обратен път, като първо се отпускат ключиците, гръдния кош и след това корема. Нека да направим 3 такива дишвания. Започваме, издишаме остатъчния въздух. Дишаме с затворени очи. Няколко спонтанни вдишвания и издишвания и преминаваме към Уджай пранаяма.
Уджай използва пълното йогийско дишане, като освен това при вдишване и издишване стискаме гласните струни, при което се чува един много специфичен звук. Това дишане много помага за успокояване на пулса, за отпускане на тялото при стрес, понеже по този начин ние контролираме количеството въздух, което влиза и излиза от нашите бели дробове. За да обясним по-лесно как точно се случва притискането на гласните струни, можете да си представите, че е топъл летен ден. Навън е много топло. Вие стигате до едно хубаво сенчесто място, където ви чака една чудесна студена напитка, от която отпивате. И съответно вашата реакция, първа реакция е на облегчение. Или сякаш се опитвате да в банята сте и се опитвате да замъглите огледалото пред вас пак по същия начин. И сега опитайте да направите този звук с затворена уста, с издишване. И вдишване. Това е притискането, лекото притискане на гласните струни, което правим при Уджай. И сега ще се опитаме да направим няколко цикъла Уджай, като използваме пълното йогийско дишане първо с колено, гърдите, ключиците през цялото това време. Държим Чаладара Бандха активна, Муладара Бандха активна, Удияна Бандха работи при издишване. Ръцете могат да са отпуснати върху коленете или могат да останат на гърдите и корема, за да си помагате в началото. Издишаме остатъчния въздух и започваме.